това, което се случва. Защото имам право, защото смятам, че освен конституционно имам и морално право към родителите си, към близките и познатите, които са в България, към сина си, който е български гражданин. Защото ние искаме тази наша родина да напредне или да се подобри в някакво отношение. Искаме, както хората в България, ние искаме България да се живее по-добре. Аз гласувам, защото за мен е важно как родителите ми живеят в България, приятелите ми как живеят в България. И това за мен е важен личен избор. Много милея за България, както и семейството ми, дори децата ми, като семейството. Това е нашето бъдеще. То е осъзнато като народ, като нация, независимо къде се намираме по света. Имаме една цел с хората в България и тя е просто по-добър начин на живот. За мен е важно да покажа на кого давам доверието си. Да не възлагам доверието си на някой друг, който да гласува от мое име, без да знам защо и без да имам очаквания.